Здравейте! Следващите минути от предаването са насочени към женската аудитория. Така че всички мъже веднага можете да отидете да изхвърлите боклук. Скъпи дами, тъй като познавам детайли вашите страхове, особено тези свързани с непознати мъже, сега ще ви помогна заедно да ги преодолеем. Преди всичко обаче трябва да знаете, че най-страшното е самият страх във вашите глави, а не това, което се случва реално. Ако се разхождате в парк и забележите, че съмнителен обект ви следи, запазете спокойствие и абсолютно хладнокръвие, но в никакъв случай не се превръщате в змия. Когато с обектът се доближи достатъчно, че вече чувствате зловонното му дишане във врата си, обърнете се рязко и му кажете: Ма вие сте с различни чорапи. Това би засегнало честта на всеки един мъж. Използвайте момента на колебание, несете точен и бърз ритик в областта на другата мъжка чест. Доволно и самоуверена, вече може да продължите да пълзите, т.е. да вървите по пътя си. Един от най-големите страхове на жените е да опазят от кражба дамската си чанта, пълна с всевъзможни сенки, червила, семки, бомбонки, огледалца и всякакви други излишества. Затова ви препоръчвам един много прост трик. Прехвърлете всичките ценни неща, които се намират във вашата чанта, в една обикновена нейлонова торбичка. По този начин вие ще останете напълно спокойни и ще запазите всички безценни за вас ненужни неща. Всички вие сте попадали в ситуация да се озовете в асансьор с непознат мъж. Тогава веднага ви върхлитат мислите: леле, ако заседнем, ами ако ме нападне сега. Вие на кой етаж сте? На 16-ти. Какво стана? Пусни асансьора! Спокойно. Моля ви се, отворете! Спокойно, уважаеми дами. Един от най-ефикасните методи да преодолеете този страх е като го трансформирате в страст. Стой! Кому напред си? Понякога стават и такива работи.